Успокоителното е, че в окръг Гюргево мерките дават резултат и на този етап там положението е овладяно, като опасността е от Калугерене към Калараш, където са открити два нови случая на заразени диви свине. Много е важно обаче ловците да спазват всички предпазни мерки, след като са ходили на лов, за да не се допусне разпространение на болестта по домашните прасета. Проблема е, че дивите прасета имат много голям периметър на обход, около 50 км, което несъмнено ще доведе до придвижване на чумата. Затова и последните мерки, които зададохме, особено на ловджиите, хората, които ходят по горите 48 часа след като са били в тези зони, да не посещават домашни ферми или свинекомплекси, тъй като това е най-голямата опасност, която трябва да предотвратим, прехвърлянето от дивите прасе в домашните стопанства. В противен случай при откриването на болно прасе от личното стопанство или фермите влиза в сила европейски регламент. При който се полагат зоните, знаете, 3 км вата зона, се унищожават всички прасета и в 10 км се взема проба, като се забранява движението на животни и това несъмнено ще доведе до много голям икономически ефект. Трябва на всяка цена да не се допуска разпространението на болестта в стопанските обекти, защото това би имало огромен негативен ефект върху регионалната икономика, каза още Свилен Иванов. Призовавам просто да се спазват мерките за сигурност и домашните стопанства да са добре защитени. В община Стоеополе, знаете, почти всички животни бяха заклани, за да нямаме опасност за свинекомплексите. В световен мащаб най-сериозно е разпространението на чумата по свинете в Китай, където са умъртвени няколко стотин милиона животни.